как Георги поддържа формата си, като яде един път на ден и тренира като пален некадърник. Да започнем от това, което употребява Георги Шишков. На първо място, разбира се, протеина на Proof Nutrition и техните напитки, които са без калории. Колкото до Зоба, наскоро му гледах едно стори, на което беше качил, че тестостерона му на седмична база е 140 мг, ако си спомням правилно, което най-вероятно е неговата терапевтична доза или поне е близо до нея. За хората, които се чудят какво е терапевтична доза, ами това е дозата, на която Георги Шишков ще бъде като нормален човек и ще бъде в нормални граници на тестостерона, което всъщност е доста относително. Но няма смисъл да навлизаме по-надълбоко в тази тема, затова нещо си трябва отделен клип. Много хора коментират това, че гостът успява някакси поддържа формата си, като яде по един път на ден. Ами вижте, сега най-важното нещо в една диета е вие това да може да следвате в дълъг период от време, без да ви създава кой знае какви неприятности и трудности през вашето ежедневие. И да, хубаво е да ядете по-често през деня, но в случая на Георги той може да си позволи да яде един път на ден, което явно не влияе толкова много на неговата продуктивност и начина, по който се чувства. Аз лично няма как да ям по-малко от 2-3 пъти на ден, просто защото ми превишава и не мога да функционирам адекватно. Но ако си набавяте всички нужни макронутриенти за деня, няма значение на колко пъти през деня ще ги изядете. Разбира се, най-оптимално би било това да бъде малко по-честичко, а не да е един път на ден. Колкото до тренировките на Георги, които не съм сигурен колко са, но каза, че не са особено начесто и че е много далече от отказ, примерно нещо от сорта на 5-6-7 в резерв, дори повече. Имайте предвид, че той на този етап просто се опитва да поддържа неговата мускулна маса, което е изключително лесно в сравнение с това да качвате вашата мускулна маса. Имайте предвид, че Георги Шишков знае какво прави, той определено не е глупав човек, знае базата, знае как да яде и знае как да тренира. Също така Георги е човек, който има изключително добра генетика, затова бързо да покачва мускулна маса, разбира се, и да я задържа. Както виждате, с изключително лекота той може да поддържа 100 кг с преса, което за повечето хора дори на зоб е трудно достижимо. Мисля това да бъде от днешното видео. Здрави, силни, смели и млади.